Здравейте, аз съм Илиян Любомиров, а.к.а. Августин Господинов, най-красивия сред българските пишещи. Специално за читателите на Аз чета, пускам 15 непубликувани в книгата Нощта е действие стихотворения, които ще може да отворите, ако изподелите на вашата стена, или ако ми напишете коледно пожелание, или ако ми изпратите голи снимки. Това е, надявам се да ви харесат.